Здравейте, хубав ден от екипа на БНТ Пловдив. Това е Знание БГ. Ето и темите днес. За осми пореден път фондация Стоил Куцев Даскала връчи традиционните си литературни награди. Пловдивски студент, избран за младежки делегат в ООН. Училището в село Белозем даде старт на конкурса за детска рисунка «Живота на един щъркел». Деца от Пловдивския клуб с медали и отборна титла по стрелба с лък. В рубриката «Как да четем» – Джон Банвил и романът «Сняг». Макар и с закъснение заради пандемичната обстановка, фондация Стоил Куцев Даскала връчи и тази година своите награди за най-добрите литературни таланти, отличили се сред всички гимназисти, за победителите, за стойността и отговорността на наградата, за младото поколение и за литературата. Ще говорим сега с Мариана Чечева, която е от координатор на фондация Стоил Куцев Даскала. Здравейте, добре дошли при нас. Добре заварили. Въпреки сложната обстановка, все пак успяхте, организирахте конкурса, случи се и са вече факт победителите от конкурса тази година. В началото обаче да разкажем за самата фондация, за самата идея да се създаде и да вдъхнови младите хора. Самата идея идва от ученици на езикова гимназия Пловдив, на такива, на които е преподавал емблематичния за времето си Стоил Куцев. Те основават през 2013 година, когато той, за съжаление, умира. И така вече 8 години спазваме традицията да провеждаме тези конкурси и лагери съответно след тях. Мисията на фондацията? Мисията е да накараме изкушените от литературата да четат, да се реализират не само в сферата на литературата, изобщо в хуманитарните науки, в живота. А като личност, Даскала явно е била такава впечатляваща личност, щом решават да посветят награда на негово име, да продължат делото му, да не бъде забравен. Да, така какво е. Разказват тези, които са го познавали? Енциклопедична личност, можела да разкаже много не само за сферата, в която е преподавал, но и разбирала от кино, литература, музика, театър. Даже знам една история, спори с професионални музиканти за историята на музиката и те в един момент сконфузено замълчават, защото разбират, че той знае повече от тях. Тоест един учител, който не следва само програмата, зададена от Министерството на образованието, а да даде на своите ученици богата обща култура, познание за света, така че да не се чувстват голи, когато излязат от училище. Така е, да. И не само той ги е учил и на живота. Това как да бъдат хора, да имат ценности, да бъдат човечни. Една сред победителите са Иван Балабанов, Летисия Меретева, Рая Чакърова, Калоян Цанков и Анна Велкова, които се справи, която, те се справиха най-добре с написването на текст Пормоана на Албер Ками от Шумата. Случайно ли беше избран? Не, не беше случайно. Провокирахме ги с този текст, защото е актуален за времето. И какво ви е впечатлението? Как се справят? Все пак Камил не е лесен автор. Не е лесен автор, да, но чудесно се справят. Има и по-слаби текстове, разбира се, но като цяло мнението на журито, което излъчва победителите, е, че са много добри есетата. А казахме, че сред журито не е кой да е. Има и автори, писатели, които... Да, обикновено избираме такива съвременни автори, които ги впечатляват самите тях. И сред тях и са гостували на лагерите ни Иван Ланджев, Мирела Иванова, Иво Рафаилов, Йорданка Белева. Нямам претенции така да ги изборя всичките изчерпателно. Сега ви предлагам, ще включим от Германия един от победителите, Ани Велкова, която е студент там. Здравейте, Ани! Здравейте, надявам се, че ме чувате добре. Чуваме те и те виждаме, което е двойно щастие. За пети пореден път си лауреат в конкурса на фондацията. С да. Какво те обогати тази среща теб през годините? Какво ме обогати срещата с литературата, с фондацията, с морето? Това за мен е нещо безценно. Бях 8-ми клас, когато за първи път участвах с есе в този конкурс на фондацията. А помниш ли темата на есето тогава?
Тогава трябваше да пишем по романа на... мисля, че беше на Съмърсет Мон, най-грош. И всъщност аз много-много не си спомням какво съм писала преди 5 години, но това съвпадна с такъв тинейджерски период от живота ми, в който се опитвах да пиша поезия. Но ако до тогава било просто един опит за правене на литература, то след този лагер, след лауреатното ми побеждаване, беше истинското прекрачване. И аз не бих искала никога да намеря пътя назад, защото тази среща, както вие казахте, с литературата и с морето, всъщност е вътре в теб. И всъщност това ти дава един поглед, който обикновения човек няма. Възможност да прочетеш нещо повече в хората, в природата, в света. А ние наистина се срещнахме с творци от много висока категория и възможността да погледнеш от тяхната камбанария, да видиш света, който те представят чрез творбите си. Наистина беше една изключителна възможност и беше нещо истинско, което благодаря, ако мога да благодаря от името на всички останали лагерници. Ани, а продължаваш ли да бъдеш изкушена от литературата, въпреки че специалността, която учиш в Германия, е малко далеч от литературата? Да, аз уча, първо да кажа какво уча, възобновяеми източници на енергия специалността ми, да, нищо общо с литературата. Но, както казах, аз преживях една метаморфоза и бях не просто изкушена, бях потопена в литературата. И да, все още съм. А това, което уча в момента, всъщност ми и помага да развия литературната си мисъл и словесността. Много ти благодаря за това участие. Успех ти пожелаваме и в специалността, която си избрала, и в литературата. Радваме се, че има такива млади хора като теб, които съм убедена, че вдъхновяват други млади хора да не се страхуват и да сбъдват мечтите си. Благодаря ти, Яни. Фундацията, тя сподели няколко пъти, спомена морето. Какво точно имаше предвид? Ами, може би... Морето и поезията вървят ръка за ръка. Факта, че фундацията помага на децата, които участват в конкурса, това да участват в морски лагер, може би. Да, да, всъщност тези, които са се представили най-добре в конкурса, ние ги водим 20-25 човека на есен на морето. И именно там те имат възможността да се срещнат с автори, които им помагат в писането на текстове. Реализирате ни много хубави вечери на литературните родове, после лирика и драма, разиграват актьорски умения на база на книгите, които са прочели. И заобщо такива неща се случват на морето и ни безценни приятелства, които са там. Имате ли, поддържате ли контакти с децата, които да, поддържам, вече, поддържам вече не голяма са в част, училище? Да. Какво се случва с тях? Как се е развил живота им? Има ли такива, които продължават, искат да пишат, пишат? Да, има такива, които си пишат. Нали, все още нямаме реализирал се автор, дай Боже, да имаме име свързано с фундацията. Но пък любовта към литературата остава, да, остава до живота. Много ви благодаря, успех ви пожелавам и на вас. И поглед сега отправяме към едни други успели деца. Те са от Пловдивския клуб по стрелба с лък и завоюваха поредните си отличия на държавното първенство в Габрово в началото на март. Спечелиха 3 медала, първо място отборно в конкуренция с над 50 състезатели. Стрелбата с лък привлича все повече участници в ученическа възраст, въпреки че липсват тренировъчни бази за този спорт. Танче, задръж ръката. Точно така. Петю, не искам да хвърлиш напред. Внимавай. Винаги в стрелбата е оспорвано. Малко хора знаят и дори се очудват, когато разберат, че участват от малките по 50-50 някои деца, а
при големите възрасти 150. Залата разделя се на дни, за да може да премине цялостното състезание. Интересът е много голям. Децата много се радват за запалене. Бяхме много притеснени. Първо трябваше да стрелим от 18 метра, но залата беше твърде малко и стреляхме от 15. Преди само състезание имахме загравка и тогава си правихме мерниците и стреляхме. Въпреки вълнението, поредните награди за Пловдивския клуб са спечелени с лекота. А на турнира в Разград предната година Таня също завоюва медал. Конкуренцията не беше много голяма, защото повечето хора стрелят с рекърв, обичайния лък, докато аз стрелях с компаунд. По-практичния и по-малкия лък, който е с по-голяма сила. Има ли много момичета в стрелбата с лък? Ами точно състезанието в Разград забелязах, че бях повече момичета, отколкото момчета. Състезателите от Пловдивския клуб тренират в класна стая и коридор в училище, защото бази за стрелба с лък няма. А в същото време спорта привлича дори и хора на зряла възраст. Нещата с терените, с стадионите са проблем. Няма как да пуснат няколко спорта в стадион и търсим алтернативи, варианти. Аз успях да намеря като база тук. Други колеги намерят складови помещения дори. Тук в коридора са 50 метра, олимпийската дисциплина е 70 метра, така че много по-приятно е да се стреля в реални условия, които са близки до състезанията. Спортът успява да научи децата не само на дисциплина, а и да ги провокира да търсят нови знания. Учиме, че трябва да сме много предпазливи и най-малката грешка може да бъде фатална. Обичам просто стрелбата, защото съм гледал много филми. Обичам много историите с прабългари, с траки и с славяни. Съотборника му Данил, който е живял с родителите си над 10 години в Лондон, започва да тренира стрелба с лък, след като семейството се завръща в Пловдив. Как беше промяната от Лондон към Пловдив? Доста голяма и плашеща за мен, защото е напълно ново усещане за това. Почнах стрелбата с лък, да си взема нещо, да правя докато съм тук. Децата в България са доста по-спонтанни, да кажем, докато в Англия са по-тихи. И тук можеш да се занимаваш с приятели, да правиш всичко, а в Англия като свърши училище, прибираш, да пишеш си домашните и това. Малките състезатели от Пловдивския клуб, които се справят отлично и в училище, вече са завоювали 10 купи и множество медали през последните 5 години. Тодор Рогошев и Кристияна Стоянова са новоизбраните български и младежки делегати към ООН. Тодор е студент в Пловдивския университет Паисий Хилендарски и е наш гост днес. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря. Честито на, как да го кажем, награда, признание? Ами, признание със сигурност е, но то вече мина доста голяма част от мандата ни, но все пак благодаря. Това е хубаво, че е минало доста голяма част от мандата ви и сега ви каним. Може да кажете коя част от мандата ви, от обещанието успяхте да изпълните, коя предстои? Всъщност какво представлява идеята на този младежки делегат към ООН? Каква е ролята на младежкия делегат? Младежкият делегат към ООН е очевидно си е делегат, който си участва по срещи и представлява младежите на България. За тази цел самата програма се координира от Дружество за ООН и е с подкрепата на Министерството на външните работи. Тоест ние във всеки един момент работим плътно, рамо до рамо с Дружеството, работим рамо до рамо с Министерството на външните работи, за да можем всъщност ние да представим гласа на младите хора по възможно най-добрия начин на най-високо международно ниво. Какво искат младите хора? Вие като така техни говорители пред такива големи институции, на какво се надяват? Какви са техните очаквания? Това е един от най-важните въпроси, които си поставяме всяка година. Както ние с Кристияна, така и всяка двойка младежки делегати преди това. И за целта всяка година разработваме анкета, с която се допитваме до младите хора какво смятат, че са най-големите проблеми за младежта в България. Кое смятат, че са приоритетите, по които трябва да се работи на държавно и междунационално ниво. Да.
И за поредна година и тази година на първо място излезна темата образование. Младите хора искат по-качествено образование, считат, че има много проблеми в България с това. А на второ място ни излезна заетост, което... Липса на работни места или такива, които пък недостатъчно ги мотивира да работят тук. И двете. Защото ние имаме всъщност както да отбележат просто кой е приоритета, по-надолу те могат и да опишат в детайли точно в какво състоят проблемите. И това, което забелязваме, от една страна е липсата на връзката между образователния сектор и вече частния сектор, възможностите за работа, които се предлагат на млади хора. Това, което учиш, всъщност не е полезно за... Да, голяма част от младите хора всъщност. Това ли обясняват от една обяснява, страна? Да. От друга страна, да, както казахте, липса на работни места, това, че понякога за някои... За работите, които се обикновено се търсят експерти, се търси много голям опит, което в един момент излиза, че някой, който е завършил, току-що? Е учил 5 години, завършил бакалавър, завършил магистър, опитва се да си намери работа, изведнъж му казват, ми ти нямаш опит. Да. Той няма как да набави опит, като не го вземат на работа и се получава един затворен кръг. Това беше едно от най-честите становища, които срещнахме в нашата анкета. И на трето място, което макар и трето по приоритет е много интересно, защото за първа година изниква, това е участие на младите хора в процеса на взимане на решения. Докато предходни години повече има въпроси за здравето, може би малко иронично е, че точно във времената на COVID младите хора се почувстваха, че гласа им явно не е достатъчно чут. Тоест те искат по-активно да участват, да им се чува гласа по-често. Да, и всъщност, между другото, ние смятаме, че нашата програма е един много добър пример за това по какъв начин може това да се случва. И когато разговаряме с млади хора, и аз и Кристияна, това, което винаги повтаряме е: бъдете активни и търсете да бъдете включени на всяко равнище, когато взимате решение. Тоест, преди няколко дни дори имах среща с студенти от Пловдивския университет, от един от факултетите, и точно това, което си говорихме, беше, че студентите трябва да са тези, които да се включват чрез факултетни студентски съвети, чрез кръжоци, програми, те да се включват активно в организацията на образованието си. По този начин те могат да заявят всъщност пред възрастните какво всъщност желаят, какво би ги накарало да се чувстват по-добре образовани. Намерихте ли сходни проблеми с младежта в други европейски държави? Има ли така допирни точки с нещо? Определено. По принцип, вече от дълги години, много години така се случва, че винаги с Румъния имаме близки приоритети. То мисля, че това малко следва... Често се сравняваме с тях. Да, тенденцията мисля, че изобщо за международните въпроси доста често сме на една вълна. Но също така с Чехия, Словения, всъщност по-голямата част от Източна Европа, младежките сходни делегати проблеми. Имат сходни проблеми. Кои са те? Безработица, предполагам? Заетост, образование. На други места, разбира се, с всички говорим за младежко участие, но специално за третия ни приоритет, може би най-много ни направи впечатление, че имаме, че са го отбелязали също като проблеми германските младежки делегати тази година по време на Комисията за социално развитие. В диалога ни с тях се оказа, че те също са забелязали, че младите хора, дори и младежките делегати... Това е много хубаво, виждаме го не само в България, виждаме го в много европейски държави, и в политиката има нужда от обновяване и от участието на повече млади хора. Кога изтича мандата ви? Нашия мандат изтича с тази календарна година. Тоест, успех ви пожелавам тогава до края на мандата да представите и така достойно България. Много е важно какви лица участват в такива големи институции и вземат решение. И тази година училище Гео Миле в Белозем даде старт на конкурса за детска рисунка «Живота на един щъркел». Ако вашето дете реши да участва, крайният срок е 24 април, а Мария Павлова разказва повече подробности. И
Идеята за конкурса заражда преди 4 години, като първоначално той е бил само в рамките на България. След успешното начало, организаторите решават да излязат извън пределите на страната и да поканят деца от Европа. Това се случи благодарение на Евронатур, тъй като Белоземе, селище на Белия Щъркил. Чрез тях ние успяхме да поканим всички селища на Белия Щъркил в Европа и по-скоро децата от тези населени места. Получихме доста интересни рисунки от Германия, от Италия, от Македония, от Сърбия, от Испания. Много бързо конкурсът набира популярност и участниците в него стават все повече. Всяка една получена рисунка участва в изложба, след това тя се рамкира и се поставя в класните стаи. Ние много се гордеем с този конкурс. Участват деца от цяла Европа и също така сме много щастливи, че от нашето училище се класират деца. Участват със страхотни рисунки, все ги полага много усилия и се забавляваме много. Награждаването се извършва по време на фестивала на Белия Щъркил, който се провежда от 2005 година, както в Белозем, така и в останалите 14 села на Щъркилите в цяла Европа, станали известни с големите си колонии. Много се надяваме тази година пандемичната обстановка да позволи децата, които са наградени, да бъдат наши гости и да ги запознаем изобщо с живота на училището, с проектите, които сме реализирали до момента. Условията за конкурса могат да бъдат намерени в сайта на училището, като право на участие имат деца и ученици от 5 до 18 годишна възраст. Криминален сюжет представяме в рубриката «Как да четем». Джон Банвил и Романа Сняк, професор Инна Пелева вече е при нас. Може би това да започнем от там. Вашия отговор към тези, които така са скептични към криминалните романи и авторите, които ги създават. Ами там е работата, че талантливия автор може да направи от всеки жанр голяма литература. И Джон Банвил го доказва за пореден път. Нито е първия, вярвам, че и няма да е последния, който ще покаже възможностите на тъй наречените популярни жанрове, към които имаме предразсъдък, а не би трябвало. Пак ще подчертая, когато ги работи голям разказвач. Той безспорно е представително име не просто за ирландската литература, съвременна литература. Той е един от най-големите в планетарен мащаб живи романисти. Не случайно с Нобелова награда винаги го свързват, слагат до името му или Пруст, или Набоков. Съвсем адекватно е. Иначе книгата започва съвсем както трябва за едно криминално четиво. Труп в библиотеката на имение, закачка и с Агата Кристи, и с Честъртън. Да, замесени са няколко души. Затворено пространство. В каноните на жанра, без друго, полицейско разследване, мисля, че има реверанс към Сименон, класическия полицейски роман, ако и всички да са абсолютно истински ирландци в този текст. И както следим криминалната интрига, всъщност доста бързо си даваме сметка, че книгата е друго. Не, че не се е погрижила да има напрежение, да има питания, разни предположения. Книгата всъщност е портрет на Ирландия в доста мрачни бои, ако и да се казва Сняк романа. Ирландия на католиците и протестантите, на кастовите предразсъдъци, на всички ограничения, в едно доста така обсебено от стереотипите си общество, доста консервативно. Ирландия, в която от двореца на архиепископа пристигат всъщност уж меки нареждания към преса, към полиция. Ирландия с онази тежка история, основното действие се развива през 1957, уж е минало достатъчно време от войната за независимост, от гражданската им война, но всъщност това е питането, което романа поставя, ще има ли някога край.
онази толкова много пролята кръв и онази развихрила се някога жестокост, тя някога ще спре ли да изкласява, да ражда ново зло и още жестокост? Като всеки голям текст и този проблематизира в край на краищата лесните решения. Кой е злодея, кой е от добрите, кой е жертвата и кой е палача. В край на краищата какво значи справедливост? Има ли такова нещо? И криминалният текст в любимите формати ни оставя с чувството, че доброто накрая няма как да не победи. Този текст с горчива ирония и много фин рисунък ви подсказва, че злото ще продължи да се възпроизвежда. Това, че едно разследване е завършило с посочване уж на извършител на престъплението, нищо няма да промени. Струва ми се, че за български читател този текст има много специален бонус. Сънародника, като прочете тази книга, тук виж си казал, абе всъщност ми се е паднала доста приемлива страна. Това щях да кажа, въпреки описаното в текста, ирландците харесват писателя Джон Бани. Както ние непрекъснато се занимаваме с дълбоко травматични в посланията си текстове, затова ми се струва, че ще усетим и особена съпричастност. Този текст, освен за всичко останало, говори за това какво е да си ирландец и да знаеш за Ирландия неща, които не би искал да знаеш. И да имаш таланта и куража да ги артикулираш за пред света. Също така, ще видим тук трик, който е много характерен за Банвил. По някое време в Аз речитатив чуваме пространни изповеди, споделения от към отвратително човешко същество. И всичко, което е морално чувство в нас, се напряга жестоко. Така е построен недосегаемият друг роман, който също е преведен на български, да споменем, че Сняг е в превод на Иглика Василева. А в недосегаемият всичките там стотици страници са точно това. И мисля, че това е една от големите игри. В край на краищата биваме доста травмирани от този мощен, агресивен изказ на напълно неприемлива нравствена същност. И това в край на краищата ще ни направи малко по-морални, може би. Много ви благодаря. Много изчерпателно. Още за Джон Банвил всъщност можете да прочетете и вие. Финала на срещата ни днес до следващия понеделник, когато с вас отново ще бъде екипа на Пловдив.